След като създаде Световната централна армия под ЮНО, тогава с помощта и указанията на УНО правителствата изграждат един круг жители, всеки съдържа 1000 места за настаняване. Всички центрове са слънчеви кухни, здравни центрове и изследователски образователни институции. След това ще бъдат построени езера от 1 милион, всички са свързани с реки. Без роуминг всички можем да получим нашата работа и основни нужди веднага и там. След това автоматично. Глобалното затопляне ще намалее до нашите нужди. Ще има незабавен брак, ако някой озрее. Физически и психически. Всеки индивид задоволява основните си нужди до края на живота си. Мислете позитивно и се присъединете към безплатния уебсайт www.onworldonmilitary.com. Благодаря ти.